Търново. Сладоледена фабрика Дени. Областен управител Великотърновски общински съвет. Искрено вярвам, че можете и повече. Болярка Велико Търново АД. Много аплодисменти за Vox Music. Алекс Окей, Царевград Търнов ЕОД, Зонта Велико Търново, Арт Студио Жилео, Нотариус Дешка Рачевец, Лайънс Клуб Арбанаси, Обредни дейности ЕОД, Мебели Арон, Magic Noodles, Чех Йосиф Новосад ЕОД, Touch Me Bar and Dinner, Сладкарница Лорета. И хотели. Хотели Анхея, Интерхотел Велико Търново, Сити Хотел, Приятели и Хотел Военен клуб. Галерии Паневи и Фил Арт, Сдружение Теодосий Търновски, Регионален исторически музей Велико Търново, магазини за цветя Афродита Флора, Сдружение Девелец 2002, Виргиния Балет, Виденс и танцов клуб Зоки. Нашите медийни партньори: Север БГ, Пейка БГ, Еврофолк ТВ и вестник Янтра днес. Проектът се реализира с финансовата подкрепа на Община Велико Търново по програма Изкуство и култура Велико Търново 2014. И виждам, че сте много нетърпеливи за номер 1. В четвърта възрастова група моля за вашите много силни и бурни аплодисменти за Стефани Илиева от Пловдив, която ще изпълни Mama Knows Best.
Благодаря ви. Номер 2. Стефани Борисова от Велико Търново с песента There You Be.